Добър ден, Георги! Добър ден, Калоян! Радвам се да продължим темата за поста. Но тъй като мина известно време, или по-скоро неизвестно след последните ни разговори, ще се радвам да споделиш допълнени знания, допълнени с теория и с практика. Нека да започнем с това, какво ще наричаме пост? Пост... Ще го разделим на две части. Сухеводен пост. Ще наричаме въздържане от храна. Когато сме само на вода, воден пост. Когато се въздържаме от вода и течност и храна, т.е. не приемаме нищо, сух пост. Искам да направим едно разграничение тук между това, че говорим за пост. Понякога може и неволно да смеся думата гладолечение, защото така е популярно, но не е правилно, защото гладът буквално, то няма как да лекува. Още повече, че самото лечение, нали, чрез пост, когато се въздържим от храна, ако бъде, нали, финализирано до край, понякога може да се наложат и няколко, нали, такива последователни поста, но да кажем, общия случай, ако е финализирано до край, едва тогава се появява глъда. Така че по-точният термин е лечение чрез пост. И даже в пионерите на те известното сега гладолечение, там по-често се споменава думата пост. След това не знаю по какви причини. В момента е по-популярно като гладолечение. Поста е лечебна практика, но какъв е механизма на лечение с пост? Механизма е дълга тема. Механизма е такъв, че когато природата е заложена в нас такъв механизъм, то е на разположение на всеки, защото това е един биологичен процес. Това се наблюдава и в животните и при растенията, там винаги има цикли, нали, на изобилие и на лишаване. И точно в тия моменти, когато имаме, липсва това изобилие, пренатварване, нали, липсва храната в природата, примерно в зимния сезон, тогава активността, когато е намалена сред живите същества, тогава се активират и тия механизми на лечение. На практика, когато в човешка организъм какво става, нали, това повече не интересува, на практика, когато ние спрем храната, спрем да употребяваме храна, организмът се разтваря. Примерно, ако почиваме един ден само, ежеседмично, да кажем, се въздържаме от храна, тогава не само органите от храносмилателната система се почиват, нали, да кажем, стомах, жлезите свързани с храносмилането, да кажем, черния дроб, жлъчка, панкреас, черва и така нататък. Но поради липса на храна, на приемам на храна, белите дробове също се разтварят, защото по-малко кислород е нужен за окисляване на храната. Сърдечната дейност също, сърцето също се разтварва. Въобще това е едно физиологично разтваряне. Именно тая почивка, дори само при еднодневен пост, след известно време, известен период от време, 3, 4, 5, 6 месеца, зависи как, нали, човек живее, почва осезаемо да се забелязва подобрение при хората. Даже физиолози са забелязали, че изследователи, че примерно и са постигнали успехи, когато дори, примерно, при хора, които се хранят три пъти на ден, сутрин, обед и вечер, когато първо закуската се постепенно се измесне към обяда, след това вечерта, ако се върне към по-ранен час, нали, още по-светло, и тогава един вид се скъсява времето, през което се храним, или тъй наречения прозорец на хранене се стеснява, и един вид на организма се дава по-голяма почивка. И по време на тая почивка, нали, органите имат възможността, говорим сега за еднодневен пост, нали, да се починат. И както, примерно, мускулите, след като им дадем почивка,
си отпочиват и човек може да бъде по-активен, така и с организма, той става по-ефективен, добива сила. Интересното е обаче това, което са забелязали съвременните изследователи, примерно края на 19-ти, началото на 20-ти, защото има и малко по-рано, нали, края на 18-ти век още са почнали. Забравих кой американски физиолог, беше много интересно, го имал описано. Той е наблюдавал при болни, мисля, че и при детето си, че при остро заболяване, примерно, няма значение колко, как ще бъде хранен човека, колко ще бъде хранен, то той няма сили, няма апетит. Това не му помага. Тоест, храната, ако дава в такива случаи сили на човека, би следвало, ако го храним повече, нали, да добива повече сили. Вземем пример дори и със здрав човек. Нали. Ако храната дава толкова сили, колкото си мислим, колкото ни се внушава, колкото сме убедени, би следвало, че в рамките на деня, ако поемем повече храна и повече храна и повече храна, ние ще бъдем все по-енергични, по-енергични, по-енергични. Обаче виждаме обратния момент. В един момент стигаме до там, че ако няма сън, няма как да възстановим силите. Ето, че те не се възстановяват от храната, те се възстановяват от съня. Тогава, когато спрем, нали, с приема на храна през нощта, когато сме на сух пост, да не се плашат някои, които не са правили такова нещо, именно тогава жизнената енергия, сега няма пъте много за жизнена енергия, защото не знаем дали на някой му е ясна цялата тая тема, но тая жизнена енергия, която удохотворява, оживява материята, тя започва да циркулира по-свободно, когато не е затормозяваме с преработката на храната. Именно тогава, по време на пост, може тази жизнена енергия да започне да възобновява организма. И как се случват нещата като процеси в организма? По принцип, докато се храним, кръвта, знаеш, е с алкална реакция. Но сега ще говоря малко повече за киселинност. Хората сега постоянно за алкалност, алкални храни, едно от друго. Обаче на практика колкото е алкални храни да едем, докато не спрем, да дадем възможност на организма да се почисти, няма възможност, нали, човек да бъде напълно здрав. И природата тук е заложила друг механизъм, нали, тогава пък не трябва киселинност, за да се активират процесите на автолиза. И примерно след като спрем приема на храна и вода, започва едно подкиселяване на кръвта. Започва, защото започва да се разгражда гликогена, примерно. В черния дроб гликогена в мускулите има свободни, започва да се насища кръвта с кетони. И тук не е само достатъчно ниското ниво на глюкоза да активира разграждането на мазнините. Това е до един етап. Нали, оттам нататък, за да се активира разграждането на мазнините, е нужно и да се метаболизират ефективно, е нужно по-кисела реакция. Не само ниска захар, а по-кисела реакция на кръвта. И в този процес до достигнете наречената ацидозна криза, когато, нали, кетоните нарастват, мазнините не могат да се обработват, нали, ефективно още. Този процес е процес на пренастройка и трае 2-3-4 дни, в зависимост от организма, доколко е чист, доколко редовно има практики. Именно тогава е момент, когато човек може да изпитва по-сериозен недостиг на енергия. Примерно, защото от една страна глюкозата е малко, от друга страна мазнините не дават нужната енергия. И тогава човек в началото на практиките си, докато не познава тялото си, нали, добре, в такива, нали, различни случаи, е добре да бъде по-внимателен. Много рядко може да се случи до припадък,
Но е възможно, ако човек резки движения има. Но световъртежите, примерно, са обичайно явление. Човек, ако е лежал дълго време, стане, кукне изведнъж, бил е наведен в градината и справи се рязко, може да има лек световъртеж. В един момент, когато нивото на кетоните достигне пика, кръвта се подкисели, достига се те наречената първа ацидозна криза, тогава вече човек започва да се чувства по-енергизиран. Тия неприятни дискомфорти, които в началото възникват, нали, първия, втория ден до третия, с свиването на стомаха, с претърпването на стените на стомаха, на червата, кръкорени, това, което съвременните физиолози неправилно тълкуват като глад, нали, тия дискомфорти изчезват. Изчезва желанието за храна. Човек е енергизиран. И интересно, че повечето хора, които са минали през тези етапи, примерно различни режими, различни диети, ограничителни, в края на края ще са, стигат до извода, че сухия пост се понася по-добре от организма, от воден пост. Водният пост се понася по-добре от плодовата диета, да кажем. И това е съвсем естествено, защото това състояние, което ние изпадаме, е близо до състояние на хипобиоза, летаргия, зимен сън, нали. Дори опити с животни, наблюдаване на животни, там се вижда, че те при тежки заболявания не можем да ги изкушим с вода дори. Бебетата не го подсказват същото нещо и малките деца. Щом се разболеят, по принцип при някакво остро заболяване, губят апетит. Знаеш, това е чрез поста ние активираме, когато правим съзнателен пост, ние активираме един биологичен процес в нас. И той не е така случайен процес, защото ето, нараства ацетозата, киселеността. Започват, нали, да се разграждат мазнините, активира енергизиране сме, оттам се засилва автолизата, процеса на разграждане на тъканите, нали, от киселината, на саморазграждане. Това са изследвани процеси. Много имуноклетки, от които са взети най-вече покрай червата с преработката на храната, с изолирането на токсините от храната, на отпадъчните вещества, остават свободни. Една цяла армия от левкоцити остава свободна. Веднага се енергизира имунната система. И на практика след 2-3 дни пост, 4, човек е трудно да хване някакъв грип. Или ако е имал грип, когато направи 3 дни сух пост, прямо твърде вероятно е грипа само за няколко дни без никакви лекарства да се замине. Сега, като споменах лекарства, нали, ние обикновено сме свикнали, че когато има някакъв симптом, трябва да приемем нещо, защото ако не приемем нещо, няма как да се отстрани този симптом. Ето, целта всъщност не е да се потуши симптома, както се случва обикновено с някакви медикаменти. Може и да има излекуване с медикаменти, защото всеки външен прием, той цели да активира по някакъв начин механизма. Но в някои случаи това активиране си има странични ефекти, които не можем да забележим. И обикновено сега, ако му боли стомаха, да кажем, отида на доктор да ми даде някакво лекарство или билка. При билкара, аз ако я изпия и не ме боли, и свързвам това състояние с това, че съм се излекувал. Но това не е съвсем така. Може просто този симптом да е приспан, да е притиснат. И точно чрез поста се тогава се проявяват точно и такива потиснати, нали, болести и изплуват. Но това става на един по-късен етап, за да се активира едно лечение в организма вече по-сериозно, нали, трябва да достигнем до тая ацетозна криза, първата, която примерно при сух пост настъпва за 2-3 дни. Говорим за масовия случай. Според изследователите, за водния пост е около 7-10 дни. Т.е. сухия пост е
три пъти по-мощен и виждаме само каква разлика има само в едно неприемане на вода, разликата между сухия и водния пост, имаме три пъти по-интензивен процес. Това ли е принципната разлика между сух и воден пост? И да, разликата е ето, че ние не приемаме вода и в същото време имаме около 3 до 4 пъти по-интензивен процес. Що казвам 3 до 4, защото е първата ацидозна криза, някои дават на нея 1 до 3 дни за 2-3 дни за сухия пост, 7-10 дни, 9-10 дни за водния, но той първият ден почти няма значение за мен. Но там нататък повечето случаи, когато се наблюдава, когато се въздържаме от храна, когато човек пости, нали, до излекуване, до поява на втора лечебна криза, т.е. има втора ацидозна криза, ще го обясним може по-нататък, тия процеси настъпват някъде 5-та, 6-та седмица в тежки случаи по-късно, т.е. 35-40 дни. Ето методиката на Шелтън е 40 дни поста, воден, известен от религията. Той е бил воден на времето. Той е бил същинския пост на миряните, е бил воден пост. Питагор, когато е кандидатствал в Александрийския университет, той е направил 40 дни воден пост с цел да разшири умствените способности, защото това се отразява цялостно, нали, това въздържане от храна на организма. Не се лекува примерно определен орган, повлияват са психологически, нали, подобрения, има ментални подобрения на физическо ниво. Това триединство, нали, дух, душа и тяло взаимосвързано. Това подобрение се случва на всички тия нива и е логично. Нали, защото те са свързани, взаимодействат си. Когато човек изчисти кръв, нормално и така може да го помислим. Мозъка се храни чрез кръв. Кръвта е примерно не чрез кръв, нали? Кръвта е като транспортно средство. Но когато това транспортно средство достане на мозъка по-чиста вода и храна, той ще работи по-добре. А после е един процес, който именно това активира много, освобождайки се, нали, от постоянното затормозяване на организма с храна, защото ние в ежедневието сега това правим. Ние се претваряме. Това са болести на охолството, не на липсите, нали? В нашия свят, да. В нашия свят това. Тогава организма започва активно, нали, да извежда токсините, които са складирани в тялото. При това извеждане на токсините в този първоначален етап започват, нали, езика да се облага, дъха става лош, ацетонен, уринната става постепенно по-тъмна. И човек лесно може да се направи сам за себе си една проба да види кой начин на детоксикация, на лечение е по-интензивен, този, при който ще отделим повече вредни елементи за по-кратко време. Сега да доизясним механизма на поста. Примерно, ето казваме, в първия етап имаме една пренастройка на организма. Спираме храната, той трябва да се настрои да се захрани от резервите си, т.е. от мазнините. Първите 2-3 дни, нали, 4-5, там доколкото е, той се храни за сметка на резервите, в които са налични още в кръвта хранителни елементи, в лимфата, между клетъчното пространство. След това се разгражда гликогена в черния дроб. След това вече се разграждат и гликогена в мускулите. И когато се изчерпат тия резерви, нали, вече се посяга на другите резерви, т.е. на мазнините. Това е първият етап при настройката. Това са точно моменти на дискомфорти и на липса на енергия. Оттам нататък, когато се, нали, по време на пост, организма е доказан, че той е в най-економичен режим. Работи, функционира. Защо? Тия резерви, те са метаболизирани един път, мазнини, те са преработени. И когато достигнем достатъчно висока, нали, киселинна реакция на кръвта,
и се обработват, не дават много енергия, това са, да се каже, бели пари за черни дни. Организмът е много енергизиран. Интересно е тук, че вече ето, ние имаме енергия, защото за да се свърши някаква работа в организма, някакво лечение, са нужни материали и енергия. Както и за да направим нещо вкъщи, трябват ни средства и сили да изидаме тая стена. Трябват ни материали и сили. И материалите, които тогава ги взема организма, те са точно от клетките, които се разграждат и от мастни и от болни. От болните как се постига това? Когато се подкисели кръвта, тогава се произвеждат в някаква сигнална молекула, така го описват учените, циркулира в кръвта и достига ги примерно до различните клетки. Те не могат да издържат примерно този тест на тая сигнална молекула, да го кажем. И клетката започва да се разгражда. Свива се ядрото на клетката, започва клетката да се свива за до 2 часа, в рамките на 15 минути до 2 часа клетката се разгражда. И тези разградени клетки, може образно да се го нагледим така, примерно, че по време на, от една страна, по време на пост настъпва борба за храна в организма. При тая борба за храна, естествено, здравите клетки да победят болните, от една страна. По друг начин, този механизъм с тези сигнални молекули, нали, които активират програмата в ядрото, нали, на клетката да се разпазне механизма на апоптоза, на клетъчна апоптоза. Може да си го представим като един вятър, който минава, нали, една буря, и тогава плодовете, които са презрели, те поизгнили, нали, първо те ще окапят, също става и на практика буквално и в нашето тяло. И вече от тези вещества, които се разграждат от клетките, организма взема това, което му е необходимо и в количеството, което му е необходимо, за да настъпи лечението, нали, изграждането. Но когато ние сме по време на пост, един вид организма в него момент той руши, защото ето, изразходват се запаси, разграждат се болни клетки. Това е механизма на рушение. Разваляме старото, за да изградим новото. Точно това се случва в тая кисела среда. Няма да говорим много за имунитет. Всички, примерно, показатели на кръвта през сух пост, някъде след третия ден, всички са с положителни... Всички изследвания на кръвта са с положителни резултати. Хемоглобина се увеличава, дори кръвните телца. Това, което, примерно, интересното, което се случва в този момент на лечение, че намаля производството малко на стволови клетки. Знаеш, стволовите клетки, те са универсални клетки и те имат за цел, нали, да заменят точно болните клетки, умрелите клетки в един момент. И когато по време на пост ние съзнателно, нали, предприемем това действие, защото един вид по време на пост ние предизвикваме болестта, нали, те да се каже да дойде, като тя не ни е предизвикала, разградят се тия болни клетки. В книгата на Филонов има даден пример на един руски изследовател, гладолечител, Юрий Гущо, мисля, се казваше, на който са направени лично на него изследване в Института по криология в Москва. Той е направил 7 дни воден пост. Ето, дори при един малък, нали, процес, не пълно лечение, нали, до поява на глад, а до първа цедозна криза, да кажем. Той е направил един 7-дневен пост с 7 дни подготовка. И са му измервани стволовите клетки в началото на влизане, нали, докато се е хранил. По време на поста и 2 седмици след поста не са имали средства, защото там са много скъпи оборудвания, не са знаели, не са очаквали, може би, такива резултати. И какво се получава? Че по време по време на въздържането охрана, по време на пост, леко намалява производството на стволови клетки. Обаче след като почне да приема храна,
преминава се вече на външна храна, след като прекрати поста, започне да приема храна, промяната на реакцията вече на кръвта явно пък активира другия процес на изграждане. Значи киселата реакция активира автолизата, фагоцитните клетки, апоптозата, разрушаването и обратно алкалната реакция активира изграждането, за което са нужни стволови клетки. Първата седмица стволовите клетки са увеличили двойно, втората седмица стволовите клетки са увеличили тройно. И когато чрез поста ние сме разрушили старото, на място идва новото. Пенсионираните, болните клетки, дисидентите, всички сме ги изпратили навън. Рециклира се това материал. Нали? Това се използва, всичко се разгражда, рециклира се, както знаем и в живота, как рециклира и материали. Това се извършва в нашия организъм. Няма дунде да е нищо негодно. Рециклира се това нещо, използва се за енергия, използва се и като градивен материал. И щом започнем да отпостваме, да поемаме външна храна или тъй известното захранване, тогава вече започва и това доизграждане, нали, на тъканите с нови стволови клетки, което е видно и от това изследване, и настъпва подмладяването на организма. Функционирането му на едно съвсем различно осезаемо ниво, значи аз нямам случай на споделяне човек да не усети ефекта, примерно от един 3-дневен пост дори. Това е осезаемо и така, че човек спокойно може да си направи в край на краища една проба, който иска. Ето, храня са 3 пъти на ден, казахме да се скъся прозореца на хранене постепенно, след това да се направи един ден въздържане от храна, 2-3 дни. И човек пише, в край на краища теориите се доказват с практика. Твоята практика каква е? Колко дни имаш пост, знаеш ли? Не зная точно. Аз периодично от време на време си ги виждам нещата, понеже важна е психологическата настройка. Значи поста от една страна някой казват, гладуването лесна работа, някакво да сбъркаме, нали? Но не е точно така, но да се върна към въпросите. Сух пост някъде около първа пролет, там като си преглеждах нещата, бях минал над 200 дни сух пост. Водни не ги знам, там са по-малко, но аз когато разбрах за механизмите на сухия пост, действително той е естествения. Вече да приемаме някаква вода отвън, че трябва да се приеме толкова вода, вече това е плод на човешкия мозък. Дори сериозните изследователи, примерно, които казвам сериозно, които са провеждали в клинични условия, са наблюдавали много хора, не само лично споделеното, защото няма как да се сравни. Ето давам за пример Шелтън на 30 000, 35 000, 40 000 души пациенти, нали? Той казва, че трябва да се приема възможно по-малко вода. Не само Шелтън, и други. Да, т.е. дори при водния има голямо значение дали ще пиеш примерно 2 литра или ще изпиеш 200 мл. Естествено, трябва да слуша организма в такива случаи. Не, сега трябва да се пие обикновено, има и така информация, как трябва да се пие минимум по 2-3 литра, по 40 мл на тегло. Тук навлизаме в нещо съвсем различно. Вътре в нашия организъм функционира една мъдрост, една интелигентност работи. Поста е автономен процес, както автономен процес е храненето. Ние имаме до момента, нали, на дъвченето, примерно някакви влияния, оттам нататък нормално това е един автономен процес. Поста е също един автономен процес. И както примерно може да си попречим на храненето, ако тръгнем веднага да вършим някаква тежка физическа работа, да насочим усилият на жизнената енергия и на процесите, нали, по някакъв начин да не се намесим, тръгнем да плуваме, примерно, да лежим много на слънце или да правим челна стойка или гимнастика или спортуване, намесим се в работа на организма по същия начин и с пост. Ако почнем да
да пием вода, да се наливаме, ние го принуждаваме го да върши нещо. А това е автономен процес пост. Та интелигентност, която е изградила нас, много пъти съм го повтарял този случай, този факт, нали, от една яйцеклетка до същества интелигентни с трилиони, 50-70 трилиона клетки, той не е направляван отвън, не е направляван от лекари, от гинеколог, от други хора. Той се случва. Защо се случва? Имаме доверие в това нещо. Имаме вярата, защото го виждаме. Ефекта на стотема имунитет, се казва. Същото нещо е с поста. Тая интелигентност, тая разумност в нас, която е изградила този организъм, логично да допуснем, че тя знае най-добре как да се го отремонтира. Просто трябва да им развържем ръцете от една страна, която става с спирането на храна, очевадно от всички режими, приема като почнем, колкото по-малко се намаля, приема на храна, те са толкова по-интензивни. Например, режима на Лидия Ковачева да вземе. Процесите могат да се случат дълго във времето. Преди това приема с лечение чрез храна. Има моменти, когато това лечение чрез храна не може да помогне, защото организма няма сили да обърне посоката на скоростта, на точно посоката на движение на процесите. И стигаме до момента, че точно, ето, водата трябва 42 дни. Сух пост трябва от 9-11 дни за достигане на за отстраняне на хронични проблеми. Тоест, колкото по-не се намесим в организма, нещата се случват толкова по-бързо. И моите усилия сега са насочени точно в тая посока. Преди си мислех как, с какво да си помогна на поста. Осъзнавайки това, аз сега гледам с какво да не му навредя на поста. Спрях йога комплекси, спрях да се натварям, да виждам колко физическа енергия ми е нужна, нали. Това, което е полезно, в принцип най-полезно да се слушаме организма, защото има моменти, както човек и когато е болен, примерно, има моменти, когато няма желание никой да е край тебе, нали. Да ти слага кърпичка на челото, да ти предлага постоянно водичка или сокче, някакви дразнители. Има моменти, когато може да ти се спи. Точно по време на сънето той съня регенерира организма, не тогава се зарежда. Мисля, че тогава човек трябва да слуша тялото си, затова няма още правила. Но, примерно, движението е част от живота. Нали, ако човек съзнателно легне да лежи, няма да се помогне, защото пък кръвообращението почва да страда. И затова е хубаво да, когато може да се изпълнява дейностите, да се ги изпълнява. Организма ще му подскаже. Ако има нужда от сън, ще поспи. Ако има нужда от почивка, ще почива. Хубаво да се свържем с елементите на живата природа. Да излизаме повече на светлина. Да дишаме чрез въздух. Да стъпваме боси на земята. Това са нещата, които, нали, могат да ни помогнат да посрещнем изгрева, да се обърнем, да се напечем гръбначния стълб. Знаем, оттам се зареждаме с витамин С от светлината. Всякакви други... Има при изследователи, руската школа, примерно, има твърдение, че 15-20 км на ден трябва да се правят преходи, но логично, че в такъв случай ни насочваме кръвопотока в съвсем друга посока. Интересно тук, което съм забелязал аз, че е това, че ако очаквам, че имам, нали, да върша някаква физическа работа по време на пост, имам енергия да я свърша тая работа. Но, примерно, предварително съм бил с нагласите, че ще с тая седмица съм съвсем свободен, спокоен, няма какво, и се наложи нещо изведнъж да свърша някаква тежка физическа работа, тогава ми липсва тая живинка, тая енергия. Нали, пак енергията, нали, се е насочила към възобновяване на организма. Предварително, ни знаеки тия неща, нали, ние имаме енергия, защото работи явно по някакъв механизъм, незнаен, вярата се работи. Ти доколко време, доколко дни подред си правил сух пост? Сух пост съм правил до 8 дни подред. А познаваш ли хора, които да са правили така наживо, да ги познаваш, които да са правили повече? Познавам хора, които не се хранят. Предполагам, и ти познаваш.
Има много хора, има изподелени в групата. Групата ето Анжела, примерно, тя е правила 9-10 дни, Яна, Любов. Любов има, мисля, че 11 дни направи. И след това, понеже за да помогне на своя приятелка, след това продължи месец с воден пост, такива работи. Има много хора, по 7-8. Ето сега на семинара имаше една жена, която никой не разбра, че е на 36 дни воден пост беше, да, на семинара. Теодора беше след колко дни? Тя беше направила някаква комбинация от 5 дни сух пост и 15 дни воден пост и през това време се ходи на работа. Значи това, което не трябва да правим, е излишно да се месим в работа на организма. Разбира се, най-хубаво по време на пост отделим време да бъдем сами с себе си. Значи тук е интересно, че голямо влияние са забелязали някои физиолози при лечение в домашни условия, че голямо влияние има семейната среда, особено, примерно, при лечение на мъжете, ролята на жената. Значи как ще погледнат околните? И тая, нали, женска обгриженост, тая женска топлина, тая една преградка, нали, в такъв момент, разбирането. Тогава се активират, нали, по-мощно тия процеси. Нали, докато в една враждебна, да не е враждебна среда, да кажем, в една среда, където има неразбиране на нещата, неприемане, отхвърляне, човек е подложен на подсъзнателно ниво, на такива излишни изпитания, излишна загуба на енергия и понякога волята може да не издържи. Подсъзнанието взема връх. Затова е хубаво човек да остане в такава комфортна среда или сред съмишленици, или в семейство, да има разбиране, защото има случаи, когато хората постят скрито дори от близките си, от колегите, защото не ги приемат тия неща.